Към 2-3 минутки и... някой друг го записа в момента. Аха, хоста. Добре, добре. Ще изчакаме Ragazzi, още torno 2-3 più, però минутки. Почваме. per non invece piatti. Ама заглуши микрофоните, някой телефон не слушам. Ами те да си ги изключат хората. Аз мисля, че всичките да. Добре. После ще ви дам думата на всички, нали? Идеята е да има обратна връзка. Секунда сега. Ще спочна да споделям, но искам просто още малко. Само секунда. Да видим, че имам няколко отворени неща, които съм си подготвил. Секунда да видя. И изум. От тук, защото е томболата. Така. Някой може да каже или да напише в чата, виждате ли ме от бек офиса на BillWise. Би трябвало го виждате. Я напишете нещо. Чата. Да, не. Добре, Миро казва да. Ами, добре. Секунда, аз ви така ли не ми чуем. Да видя No, само più кои хора са на линия. Добър вечер. Валери, ти ли си на линия? Добре. Добър вечер. Ами да изчакаме още 2-3 минутки. Защото сме 8. Ти си шефа, Ами, защото как някои ще хора направя? пътуват и ми казаха, че ще влязат. Айде да изчакаме още 2 минути. Така. Обаче за Сега аз планирам фотографии, като цяло, това го казах на Валерий, като цяло да говорим по-основните неща за компанията и повече да говорим за начина на промотиране, варианти на търсене, някакви други стратегии и така нататък. Тоест да наблегнем по-скоро на изграждането на екип, а, чрез различни методи, социални платформи, платена реклама и така нататък. Все пак и вие имате някакъв опит, някои сте от доста години в този бизнес, мрежове маркетинг, а пък други са съвсем скоро започне. Колко станахме? 10. Добре, добър вечер. Казвам се Николай Николаев. От 2017 се занимавам с криптовалути. Предимно. След това натрупах опити в други различни сфери, като а, Форекс търговия, криптотърговията, може да е причислимо много пак. В смисъл, в единия случай съм се занимавал като инвестиране, а в другия случай като лично сам съм си трейдвал, примерно фьючерси в Bybit. Използвал съм знанията за това от Форекса и много други неща. Даже имаше един период, в който бях спрял тотално да изграждам компании, за да придобия повече знания, капитал и така нататък. Преди това живях 7 години в Дания, от 2010 до 2017. Там ми се отвориха очите за нови технологии, като ветрогенератори, електромобили, които сега те първо навлизат тук, особено електромобилите и хибридите и така нататък. Така, сега да ви покажа днеска една такава дата, то сякаш случайно се случиха нещата, ама няма случайни неща. Аз почнах точно на 14 юни, т.е. днеска прави един месец. Ето, тук като си цъкнете в хъб горе, между другото аз сега го държа на английски, има български, може да се смените тук от менюта на български, защото съм свикнал с тези термини и някои неща отнемам време да ги възприема. По-бързо работя на английски, така да го кажа, отколкото на български. Нали, по-бързо говоря на български от на английски, обаче с термините ми е по-лесно, както съм си ги запомнил. Така. Ето ми го общия оборот 6562. Това ми е общия от рефералите. Тук се наричат от партньорите кешбек, нали, referral commissions. Ето ми общо изтегляне. Тук имам един бот, който в момента е изтекал и не работи. Ще го подновя. Сега ще ви покажа екипа и ще направя една много важна съпоставка с миналото, с моя опит. От 73 има 20 са инвестирали. Това значи грубо на всеки 3-4 човека всеки инвестира, което е много добре, защото на времето, като почнах началото, нямах никакъв опит и съм говорил с по 8-10 човека един да инвестира. Тоест, къде е едно към 8, едно към 10, къде е едно към 3. Тоест, тук нещата са доста по-добре. Да кажем, че интереса към компанията е по-голям. Сега, повечето хора, които няма да изграждат екип,
работят супер лесно. Влизат, заеждат си някаква валута, тегляне, той от тук, withdraw, а, след това отиват, може и от тук buy bot, описани са всички ботове, като проценти, всичко, може и от тук. А, няма значение. Така и другото, което ги интересува, всъщност даже реферален линк не ги интересува. Тоест с 3-4 неща се работи супер лесно, всичко друго е, секунда, че тук това се вижда, всичко друго е описано подробно в другите менюта, къде е регистрирана компанията в Англия, в Австралия има лиценз и така нататък. Всички, които са присъствали на зумовете, тези неща ги знаят. Сега няма да влизам в подробности. Свържете се с човека, който е поканил в компанията и изобщо тази вечер на зума. Така. По-скоро искам да си поговорим за какво да очакваме. Затова аз искам, ще отворя маркетинг планът. Секунда само. Само, че се чудя на най-вероятно, най-вероятно на български. Да, трябва да го имаше превключа секунда. Най-вероятно на български ще е най-добре, да. Ще го превключа временно. А, и партньорска програма. Не. Ей, тук е долу. Така. Можем да си го отваряме без да даже да го теглим. Ето, търсим си всеки един език. Вече станаха може би към 20. Български беше добавен миналата седмица и руски последно. Имаме македонски, румънски и сръбски, който се интересува в отделни PDF файли. Не са ги интегрирали още в бек офиса. Така. Всички стартираме от ниво. Днеска даже в групата коментирахме различни проценти, комисионни и така нататък. Стартираме от това ниво. Момент. Да. Това е първото ниво. Тук не е нужно да имаме 100 долара, т.е. всеки, който се запише към вас, всеки един човек, който се регистрира, може да почне без абсолютно никаква инвестиция, т.е. дава рефералния линк на някой. Най-малкият, най-ефтиният бот е 100 долара, веднага 6% има 6 долара и може да ги изтегли. Аз така при мен се случи първите 1-2 дена, докато активирам бота си. Всъщност имах първи два партньора, изтеглих, мисля, че 7 долара беше нещо такова, защото може би втория е бил на втора линия. Там е, ето виждате, 1% от 100 долара, 1 долар. Така че всеки може да започне бизнес реално без някакви сериозни финансови възможности. Само трябва да отделя време и да разучи подробно плана, както Ирена тук е на Зума. Тя обича доста често така да се записва, да споделя, да смята. Може да си фане всеки човек в една тетрадка и да си направи различни варианти като време. В групата ни българската има достатъчно информация. И сега ще ви покажа за какво аз всъщност се боря, евентуално и вие. Нали, първият възможен ранг нужно не е 10 000. Виждате ли презентацията всъщност? Защото аз смених скрина и ниво попитах дали. И някой може да си включи микрофона и да каже за секунда. Вижда се. Добре, защото малко насича говора, не знам защо, аз не го чувам добре. Добре, имам 6000 и нещо оборот, който се натрупва. Т.е. дори да имате примерно 2-3 хиляди в началото структура, примерно първите 10 дена или 15, няма значение, когато минат 12 дена, хората, които инвестират, а не си стегат основния капитал или печалбата, има хора, които теглят печалбата, има хора, които инвестират изцяло. В такъв случай вашия оборот расте още по-бързо и се натрупва. Тоест с един малък екип от 5, 10, 15 човека ви може да достигнете без проблем първия ранг, който се случва тук е в две звезди, защото първия по подразбиране почваме в първо ниво, нали? И това ще се случи много. Въпрос на време. Вече ако искате да ускорите нещата, може да ги мотивирате те да поканят по един-двама партньори. Аз работя с следната стратегия, че доста хора поканиха съпруга, син, нали, дете и така нататък. И де-факто, като имаме и лична инвестиция 1000 долара, качваме този ранг и виждате тук бонус за продажби. Тук случай е бонус за ранг, аз би го превел.
еднократно $250 бонус. След това, вместо да имаме шесто ниво, което беше горе, ще го покажа, първото ниво вече е 7. Тоест от следващия път, когато някой купи бот за $100, ще вземем $7 вместо 6. С тази разлика, има сега разлики, че тук имаме до седмо ниво и ако забелязвате, тук четвъртото ниво е 0,5%, а пък като качим ранга, виждате, че тук се качва. Тук става 1%. Тоест, ако примерно това съм аз, поканя Ирена, Ирена примерно покани Иван, Иван покани Миро, ето, колко линии в дълбочина аз хващам. Иначе, тук от Миро, ако съм първи ранг, ще взема 0,5, 50 цента да кажем на $100, което пак се трупа с течение на времето, защото ние трупаме в същото време и а, примерно на първата линия имаме 100% от депозита, на втората имаме 50 и на третата ще погледна за малко да не изложа 20 или 25 беше. Тоест всички наши втори линии, независимо, че взимаме ние $1 от тях, примерно са се наредили 10 човека по тирена и тя се е взела 10 пъти по 6,60 $, ние сме си взели 10 пъти по 1, нали 1% от 100, така. Но тя взима 10 по 100, което е $1000 волюм, а ние взимаме 10 по половината на това 50% от волюма, т.е. По 50 $500 волюм. Т.е. ние хващаме от нейния обем, макар и по-малко, нали, 50%, все пак тя е свършила основната работа. И така взаимно се помагаме. Ники, само да питам нещо, може ли? Да, Говориш за волюма, който помага на на хората, екипа. които развиват екип за кариерно развитие. Това ли е Да, волюма? да, за Окей, този. благодаря. Тук, който е общ обем на продажбите на екипа. За този волюм, който е 10 000 за първи ранг и 1000 лична инвестиция. Сега, не знам, има ли смисъл всичките неща додолу да ги превъртам, защото първо, че всеки трябва да си ги разгледа. Аз лично обичам сам да... Ако някой ми говори след половин час, всичко съм забрал. Обичам да го виждам и така го помня много силна зрителна памет. Имам много неща. Мога да покажа последното, нали? Почваме с минимума и след това... Да, ето само секунда тук. Ето, Ирена взима 100% от нейната структура, аз взимам, защото съм е поканил 50 от тези $1000 на 10 човека по 100. И на трето ниво партньорите на Ирена, които са поканили те партньори, тогава Ирена взима 50%, като не е на първа линия, аз взимам вече само 25 от 1000, т.е. отново $250, което е доста добре, предвижвам все по-близо и по-близо до целта, защото те вече са ми трета линия, партньорите. Имаме, извинете, 10% четвърта линия. Така. Исках да покажа последния ранг, който не знам дали някой го е постигнал все още в компанията, може и да има един-двама човека. Това е когато имате 30 милиона структура, лична инвестиция 500 хиляди, т.е. това са, мисля, поне 3 бота от най-големите по 150 хиляди. И вие, както виждате, не са вече 7-8 нива, ами са 20 до безкрайност. Тоест, колкото повече качваме рангове, първо, че всеки 1% на различните нива се качва и второ пък от 7-8 отиват, нали, 10-то, 15-то, 20-то и така нататък. Ето може да разгледаме примерно някъде горе-долу по средата ранговете, да видите, че има чувствителна разлика от първото. Беше 6, става 7 първо, тук е 8. Бяха там до 8, сега тук са до 15 ниво. Да, може да са 0,25, но то долу капка по капка вие става. Сега, какво така? Сега искам да имам нещо като обратна връзка, за да можем не само аз да говоря, аз искам да знам вие какво знаете и не знаете, за да говорим за нещата, които не знаете. Няма смисъл аз да повтарям неща, които вече ги знаете от опит или така, или по друг начин. Нали? Така, нека някой да си включи микрофона. Не знам аз ще мога ли да я контролирам тази работа. Мисля, че мога. Кой го контролира това нещо? Дали е Валери или... Нека някой да си включи микрофона, който и да е, да вземе думата и да каже, примерно, аз съм от 10 дена в компанията, имам екип, нямам екип, говорих с 5 човека или с 10, чух това и това като възражение, примерно нямам пари или колко време ще издържи компанията или
къде да търся хора, не мога да намеря и така нататък и така нататък. Защото аз дадох първи пример, даже в групата. Най-простото нещо е семейството. Всеки има у- съпруг, съпруга, деца, почти нали всеки, нали, винаги има изключения, плюс родители, плюс евентуално брат и сестра. Ето, събират се едни минимум 5-6 човека, които могат да са ви и първа линия, може и пък и един продукт да се нареждате и да си помагате. Втория вариант е всеки има приятели, дори да няма Facebook социални мрежи, всеки като си отвори телефона, най-малкото 10-20 човека по-близки, оттам нататък вече почват колеги, съседи, съученици и какви ли не още хора. В моят телефон аз имам още 100, които никога не са участвали в проекти, но смятам скоро време да ги преслушам и евентуално да си направим някаква среща на кафе, защото само от вкъщи да се работи лятно време, поне за мен не е окей. Всеки си преценява. Зимата да стоиш ще се заключим, като стане. Така че аз ли да избирам или добре, аде, кой? М, Не знам. Някой да каже. Който иска да се включи. Айде, Поиска Елена. Аде, слушам. Елена първо. Ники, здравей, Ники. Да, сте. Слушам те за брат, сестра и чета и в чата много пъти тази препоръка да поканим семейството, Да. да видим как стоят нещата с IP адресите. Няма IP адрес. Когато ти имаш различен депозит USDT BEP20, т.е. примерно ти си да кажем, да кажем MEX, пък твоя мъж е в някакъв друг портфел, където има USDT BEP20 и просто той си тегли парите на там и депозира там, ти си теглиш от твоя. Вие имате така или иначе различно име, различен имейл, различен телефонен номер, тук няма абсолютно никакви проблеми. И това е да не говорим, че те не идват кодове на имейла и на телефона SMS. Те са просто... Доколкото знам, има блокирани хора дори в нашия екип заради използване на един и същ IP адрес, който се смята за мулти-акаунти в компанията. Така че не смятам това, което казах сега за... Мисля, че е Ами, време да се обадя. Само секунда, ако позволите. В нашия екип няма блокирани, има някакви българи, които някога са се включили някъде, всъщност някъде към някой друг екип или към компанията и са направили много акаунти, без да съобразяват абсолютно нищо. Нямаме никакъв проблем с IP адресите в компанията, просто е хубаво да се спазва много важно правило, да се тегли към различни адреси, всеки да се регистрира с различни имейл адреси също така. Това е. да, аз имам 3 човека, които двама от тях имат син и жена, съпруга включени. Един е само съпругата и мисля, че още един, който ми каза тази вечер ще Окей, включи. добре. Моят въпрос беше, защото в начало, като говорих с Валери, той каза, трябва да се пазя с правото за IP адресите. В момента може би има друга информация, мерси за което, но все пак, Да. ако каним семейство, смятам, че трябва да се прави умно, т.е. не да се направи една регистрация, после брат ми, после сестра ми, после тъща ми, ери къде си, и чак тогава да почнеш да градиш мрежа. Това е абсолютно, нали, т.е. компанията веднага ще забележи, че тук има нещо нередно. И относно мулти-акаунт, т.е. трябва да се изгражда широка първа линия, а пък личните средства да се разпределят по семейството, примерно. Т.е. хората трябва да работят умно. Аз не мисля, че е основен проблем. Сега ще се поставя от... Нали, сега не съм питал И в чата, казвам, че мога да го основен питам. проблем, Ники, не искам да дълбаем темата, нали? Просто, нали, когато се прави нещо такова, просто трябва да се постъпва умно, да се посъветва с спонсора, с лидера, с Валерий, с теб, В нали? случая Валерий каза, че няма проблем и аз мисля, че няма проблем. Това ли е финалното извод и нали, може да продължим Нямаме, към... нямаме проблем с IP адрес, Да, но трябва да се работи умно. Финален извод. да. Тоест, една дума, ако човек няма... Виждал съм, мисля, в Bybit, ти дават опция до 20 адреса различни в USDT BEP20 да се заеш. Обаче, ако някой е в друга борса, където няма това нещо, може някой да го домързи и вика, ще вкарам пълно мъжа си 100 с адрес същия. Не, просто трябва да отдели време да се регистрира в друга борса, да я верифицира, ако трябва и така нататък, да си види кой е адрес, да прехвърли.
от неговия акаунт към мъжа си и тогава вече към компанията ги прехвърли и като тегли мъжа да си тегли в неговия си акаунт и боса, а пък жената да си тегли в различен нейн адрес в нейния си акаунт. Това е. Няма нищо сложно в това, просто малко време отнема, но то се прави еднократно това, не се прави всеки ден. Така, други въпроси от тебе или от други хора да дадем думата и на тях? Първо Здравей, кажи Ники, нещо Гани за съм. екипа. Чуваш ли? Моля? Чуваме ли се? Да, Здрасти, Ники, аз съм Даниел. Познаваме се с Валери и с Рени. С тебе не да. се познаваме. Да, понеже поканих едно момче и той вече не иска. В смисъл такъв, говори ми за някакви скамове и разни други такива неща. И сега ми седи като аз имам практически двама партньори. Един е активен, другия е неактивен. Този неактивния да Да. си го оставам така или да си каня следващи хора, които ще си бъдат активни. Защото аз с него съм колега и може да му използвам регистрацията и да сложа някакъв друг човек на негово име и да си ми стане активен. Ти какво ще ме посъветваш? Значи той има хора, ето аз давам, ето да се сравним просто резултат, в Да, смисъл същата ситуация. Виж какво става. да, аз това го видях одеве, да. Гледай тук какво става. Червено до червено. Знаеш какви са тези хора? От една реклама на Да, мой партньор имаме. Само секунда да изборя. Русия, Нигерия, Беларус, Молдова, Парагвай, Еквадор, ясно, Индонезия ясно. и другите, кой знае откъде. Аз съм им писал лично на всички, особено на англоговорящите, адрес да вей в нашия екип, ето ти международната група, ето ти това, онова, Да, ясно, свържи се ясно. и така. Така че няма какво да се молим. Естествено има някои българи тук, сега не искам да ги покажам всички, защото някой ще се разпознае кой Няма кого смисъл, човек. покана. Да, не. Да. Мисълта ми няма смисъл Значи, да се притесняваме, че next. има червено там. Чао и нататък, ако Чао иска на да идва. следващия сега, ако той е депозил, да му направиш услуга да го бутнеш. Обаче, като никаква работа не е свършил, защо трябва да си даваш ти твоите $6 на него, а ти да вземеш един? Да, да, ясно, разбрахте. Мене това не беше Да, идеята. Остава си такъв, тези, които да. искат да си се развиват. Аз пак казвам, Тогава, 1:3, 1:4 е много добър резултат, мой личен, защото по принцип нещата са да. някъде, нали, вие споделете 1:10. Тоест, в тези, ами ето ще го кажа така, ако искате да постигнете много добри резултати в кратки срокове, с много пари, рангове и всичко, трябва да стоите като подладели компанията, да ставате и да лягате с тази мисъл, ако имате това време, от 3 до 6 месеца, нали, зависи, ще има и по-големи инвеститори с $5000, по-малки. И трябва, ако сравнявам старите си данни, айде ще сравня старите, за да изградя аз 100 човека някъде на времето, аз съм говорил с 1000. Ами аз ако го обясня и най-простия бизнес за 10 минути с 1000 човека, от това колко часове става, даже то дни. Да, да, И да. Да, второ, си, аз разбрах. съм чул 900 пъти не, за да чуя 100 пъти да и да чуя, ами аз нямам крипто, ама сега ще се регистрирам портфел, ама сега нямам пари на заплата. Смисъл, окей, окей. Казваш му, ще се чуем, когато си готов с парите, звъни, ще седнем, ще ти покажа на Zoom, на AnyDesk, на какво ще е там да споделя екран и така. Така че няма прекалено много енергия и време да хвърлите в един-двама човека, защото така губите възможност. Ето сега, първо аз говоря 1 час, да кажем с трима. Обаче, ако Да. позволя на един човек да ми отнеме 1 час от времето, аз няма да говоря с трима и този 1 час свършва и аз примерно трябва да не спя, защото там зала така аз не мога да стоя повече от това. Така че Да, най-кратко да, така човек. сбито, Идеята ми беше, че той с него има някъде около 30 на 40 човека, които го слушат и да може да ги приобщиме. Почва ми развива някакви други добре, теории и затова на страница. кажи му така, компанията е в България 3-4 месеца от април, аз съм от еди си кога, други Аз съм хора му го обяснил, бе, влязоха. човек. Аз съм му го обяснил. Аз имах в една друга такова история имах над 260 човека екип. Ама той си е малко такъв. Забравям за Той случая, може ми стане, би че не. най-често се случва това. Сега ще говоря директно, не искам да го правя прекалено нещо сериозно от това, въпреки че ще говорим сериозни неща, но ще ме извините, ако използвам някакви жаргони такива. Това е едно М? типично надългване. Първо сега ти си представи, все едно ти сега идваш и аз. И да кажем, аз съм тук и ти казвам, ела ти. И ти ми кажеш, ама чакай сега, аз съм на едно друго място. И почва едно такова
Опъване на нерви, загуби на време, където ти му казваш, ти трябва да се държиш на твоето. Аз съм тук, следващите 6 месеца, една година плътно ще развивам това. Доволен съм, намерил съм си мястото. Ако имаш въпроси, размисля се време, добре, ще се чуем пак. Точка. Няма какво. Да, малко Сега тук. по-збито да бъде. Ма чакай сега, ако ето днеска ми пишат някой от Германия два пъти, предупредиха, няма да ти влизам в проекта, имам си тей планове, тей. Тя се усети, явно е от по-умните и не нахалства много с линка. Въпреки Да, това ми ясно. прати един линк. Аз в момента не мога всеки ден, примерно пишат ми днеска 30 човека или аз им пиша и всеки като ми изпрати нещо, аз колко време трябва да отделя да почна в интернет, да ловя в YouTube, ама читаво ли е, не е ли читаво и от колко години са, такива глупости, защо трябва да си го причиня? Прав си, човек. Да, това е хубаво да се. Да, така е. Дай Да да не не отнема говорим, че времето, тези нека да дет си пишат починете. Германия и се слагат някакви ли Да, да, да. там на Да, англичанци са мулята, някакви крави и така нигерийци нататък. и какви ли не е там. Да не говорим Да, за това, защото нали, темата е доста няма по-дълбока. смисъл, да, безмислено е. Добре. Аз своето интерес ще разбрах. Нека да се включи друг човек. Благодаря ти. Особено да се посмеем малко някой, явно те не могат да се оправят с преводача, като ми пише някой Мила как си днес и викам, ще му кажа нещо, научила родовете в български и стоиш си говорим дали съм Мили или Мила или така нататък. Да, да, да. Всички го едем на това. Добре. Да. Окей, аз съм доволен до тук. Че извинявай, Пускам аз микрофона. не чух ти колко екип си имал в предишна компания? Колко човека? Почти 300, 250, Че това е много 255. добре. Значи, ти си, да го кажем така, едно ниво над мен. Ти си надминал резултатите, които аз някога съм Друг, стигал. не е сега момента, разбираш ли? Просто дай да си говорим върху това нещо, за да го развием и да сме доволни всички. Това е идеята. Валерий ме знае достатъчно добре, Рени също, така Не, че... аз не ти казвам, ми говориш за миналото, казвам, че ти трябва да имаш опита и увереността, че щом един път си го постигнал, въпрос е на време е втори път. Аз това се Да, опитам да ти кажа. по-трудно се случва сега, но По-трудно е, ама ще става и 40 все да ги направим по-трудно. ще ми е стига, разбираш ли? Аз Виж така съм си сега, поставил такава има цел. хора, които примерно имат $20. Обаче $100 са и много или имат 100, не искат да ги искат. Те ще ги завъртят един, два, три скама, тотално ще изгубят нещо, стоиш взема да ни реват и стоиш и кажат, ама чакай сега на заплата. Аз на сила не мога да ги накарам и не мога да поема отговорност за техните хазартни, ади така да ги нарека действия. Така че ние си продължаваме с ето, аз имам 20, даже те не са ми първа, имам и втора, трета линия. Да кажем, първа са ми 10-12 и другите са кой Да, на да, кого е да, разбирам те. съпруга и така нататък. И така. А, Имах една важна среща сега. Без да има конкретни резултати, много не обичам да се хваля. Но айде да го кажем, че сме на финала. Сега аз не мога да кажа след един месец тя ще постигне това и това. Аз за първ път виждам този човек чрез друг мой приятел, който вече е в проекта. Една от лидерките, няма сега да казвам платформи, се съгласи да ни обърне внимание на моят партньор. Казах, виж сега, ти ще си вземеш неговия линк, няма да си към мен, ще е втора линия. С нея дискутирахме, че е хубаво да си пусне биткоин робот, тя каза с $100 и USDT, защото ти обясних пазара, какво ще се случва и така нататък. Тя Мгм. каза, добре, и просто предполагам ще изчака 12 дена да види как се връщат парите, ще каже на то салоне, защото виж сега, тя е нещо като тебе, аз не знам точната цифра, но да кажем, че между 100 и 500 човека екип е изградила 2 години в някакъв бизнес, където бизнеса не е издънил. Айде, това така ще го кажа и спирам. О, Така че супер. ти когато имаш хора спечелили 2 години, всички са на плюс и си отделил много време да го изградиш, деца вика и така, докато щракнеш, по-голямата Са част готови. Да, са да, готови. Да. Въпрос на време е така един е. месец да се навържат един друг, кой под когото си познава и така нататък. Аз не познавам нито един от нейния екип, защото не участвам в техния проект. Така че аз много се Добре. радвам. Тук беше преди един ден, вчера грамотевиците. Не знам ти от Да, кой град си. от София съм. Аз съм от Варна, имах среща в 1 часа на центъра в един офис. Обаче, Нали, като видях какви грамотевици идваш, викам, не, срещите се срещи, ама да си намокря лаптопа и стои, никой няма ми го плати, защото аз нямам гаранция, че тя ще влезе към мен или няма. Звънах и 2 часа по викам, бе, те нещо дъжда ме притеснява, може ли на Zoom от
аз от къщи, ти от твоя. Да, да. Колко часа пак в един лит, нали 13? Да, да, идеално. И сега ще се видим четвърта вечер в нейния офис, моя познат, просто той трябва да свърши работа, той е така, нали, по-ангажиран до късно, аз ще си сляза Да, с да. автобуса, ще се видя. Така че искам да ти кажа, че жената беше много отворена, показах и тук всичките неща, тя само казваше спри, спри, този бот колко процента прави, а това какво, и аз веднага спирам, нали, и почвам да я отговарям, и стои продължавам. И реално се зарадвах, че нямаше такива за пръв път, това ми се случва от много време, надлъгване, ами аз тук съм с 200 човека и ти сега ако нямаш 200 човека и не ме последваш, и аз няма да те последвам. Тя не ме е поставила условия, ще те Не, последвам, тук не е ако имало еди такива си поставени колко. си при нас. Аз просто исках да го приобща, защото те се занимават с собствен трейдинг, играят там, показват ми там някакви цифри. Аз си го добре, бе, ела тук, айде. Тук нищо не правиш, бота ти цъка за тебе. За кого говориш това? Ще си помисля. За това момче, като ми седи сега Ага. в червено и може би Ами ще не направя знам така, че ще какви му... Не, не, трейдинги. знаеш какво ще направя? Ще го накарам да вкара $100 за една седмица и като види, че се получват нещата, ще му кажа, само ги дай тези 12, като ги изкара, ако искаш другите си ги стегли за тебе. И ако се Да. съгласи вече на този вариант, тогава ще се случат нещата. Нещо такова мисля. Защото той седи и казва, това за мен вика не е реално. Викам, как да не е реално да човек? Ето, показвам ти, ясно показвам, отварям му през телефона да види всичко. Айде, аз направих грешка, тогава го коментирах с Валери, защото при първия цикъл заредих бота не с цялата сума, само с 100. Просто не го направих актуално, както и да е. Ами това е много често срещана ситуация. Да, Примерно, идва един човек и ти казва сега хиляда неща. Примерно, няма да издържи, ама то вече на 2 години, само плюй, плюй, плюй. И в един момент почва да ти говори нещо, ама само суперлативи. Това е дългосрочно, това е... Ама какво дългосрочно? Ти насякъде всичко по принцип има риск. Чакай малко, ти си създателя на това, което ми промотираш и ми гарантираш нещо или смисъл, когато искам да кажа, че когато нашия проект се гледа до последния детайл по дупа, къде е регистрирано, какво се е случило, сделките и всичко. Когато той ти каже нещо, давай, всичко е окей, няма проблеми. Разбираш, критериите за да, оценка не са едни и да, същи. Аз не обичам тези не са. двойни стандарти. И никога не ги прилагам. Да, това е хубаво. Да. И така трябва в край на краищата. Така че ето сега идва войната, идват кризи, може в следващия булран, аз пиша някакви анализи, ама не съм чел скоро макроновите, може да не е много силен, да са дигнат лихвите, хората ще обеднеят, да нямат пари да вкарват, да инвестират, така че те трябва да смисъл да вкарват да инвестират, имам предвид от тези свободните пари, кредити, ефтини. Тоест, Да. ще ги натисне живота, това между другото е плюс, всяко нещо има плюс. Живота ще ги натисне, примерно да кажем, че другата година избухне примерно някаква световна криза, като 2008. Ще ги натисне ако живота и те искат, не искат, или ще се набият в скамовете, или при нас. Няма друг вариант, защото знае, че те като му стират парите, така иначе ги харчи за сметки и така нататък. Така че нашата задача е по някакъв начин да ги насочим към нас, защото ако те се загубят и последните пари в... Няма значение как се казва скама, те вече са на гъби, навъдиха като гъби, а, след това той няма шанс. Той ще каже, ама чакай сега да спестя, ама заплата, ама колата са счупени и хиляди Станали, приказки. чакай, всичко приключва. Станали, Да, да. може би Така че другия път, може би ние трябва да третия, да. трупаме резултати, сега докато е още тихо, спокойно и когато бурята се развихи, ние ще кажем, ами ето ние 5 месеца, аз изтеглих 500, ти 1000, другия Да, 200, кой другия както е решил, пълно да. Валери 5000, ние като ги бомбардираме с резултати в тази група, нашата, но трябва да сме активни. Не мога аз да пиша и Валери. В началото, нали сега не искам да се обижда никой, имаше 2-3 жени публикуваха и стои всички изчезнаха. Не знам на плаш ли са, какво се случва. Но Не, в не, крайна ще сметка се зимата, подигнаме. като нали, стане по-студено времето, ще седнем всички. Като ни стане джоба, ще се сетим, че трябва някой лев да изкараме. Да, И прав така. си. Добре, Ники, аз ще давам шанси за някой друг, защото все Да, пак дайте. Аз нямам някакво ограничение приключвам. конкретно в времето. Мога да стои до 10 днеска. За вас вече, които утре сте на работа, вече там ви си преценявате. Така, аз ще прегледам набързо, защото и томбола ще... Да, да не е прекалено дълго, защото и томболата ще изтеглим. Значи Галя Хитро е моят спонсор.
Богомил не го познавам, Емил Иванов мисля, Хоно разбрах, ти си, iPhone не знам кой е, Рена знам, Мило, мой партньор, Николай не го знам кой е, Плевен, Рени, така, Симеон Георгиев, това не е Симеон, Симо, не го познавам, така, Валерий знам кой е, Яна, да, и не е, знам, тя мисля, че още не се е включила. Работили сме в други проекти от Пловдив е. Така че може Яна като най-нов човек, който идва за Zoom, може би за първ път, тя да се включи да задава въпроси, и ние да отваряме бек офисите и да видим кой каква е свършил. Симо може да се включи също. И всички останали, естествено, които аз не познавам. Ето тук човека от Плевен. iPhone не е за мен някой човек, който не знам и така нататък. Проблема е, че пазар е пренаситен. Сега не мисля отварят групи, вие ги знаете. Така, добър Влизаш, вечер. да, Аз като най-нов тук в групата, да, днес за първи път влизам. добър вечер. Добър вечер. Симеон си казвам. Искам да ми обясниш. Ам, Като тръгнеш да инвестираш в тази компания, примерно утре, да кажем, да речем, тръгвам да инвестирам в тази компания. Да. В началото, даже и не в началото, всеки ден трябва да си вътре онлайн. Нали? Не. Бота след като се активира минава един ден, т.е. ти ако сега ги депозираш, бота не почва след половин час да начислява. Трябва да мине утре да го Да. активират и вече на последващия ден получаваш един час, а, един ден назад разбивка, която тя е тук в историята, където ви показват. Не, секунда, нещо обърках с бота момент. Да, всъщност тук са. Показва ви, ето ги сделките. Примерно последния ми бот. Отваряме, да кажем, направя е тази сделка, отворя в еди колко часа, сел, ми го закачи на BNB USDT, защото аз пуснах ауто настойка, на вас може на биткоин. Това е за малките бочета от $100. Големите те идват много повече двойки, затова правят повече пари. Спечелил е 62 цента, така е преценил, че е затворил след секунда да погледнем. Цената е паднала почти $4, по-малко от 4, нали? От 5,66, като извадим 5,629 така, и реализира е тази печала. Както виждате, има дни с 4 сделки, имам една загуба от всичките тези 12 дена над 50 сделки, само това ми е загуба, което е смешно на фона на 0,43, нали, 0,06. Има дни с една, 2, 3, 4, 5, 6 сделки, има с по-малки. Сега, ако отворим графиките, и пазара не всеки ден се движи с еднаква амплитуда. И реално, когато тук имаш $5, Да. примерно пускаш тегляне, ти си ги теглиш. Да кажем, ако ти прави долар и колко идва, значи процент на $100, 1,4 долара и 40, би трябвало за около 4 дена имаш над $5, ги теглиш. А вече когато изтече самия период 12 дена, тогава то ти връща основния капитал $100, които може и тях да изтеглиш, или да пуснеш нов бот, който отново 12 дена ти работи и да ти генерира между, да кажем, $1,20, $1,40 и нещо на ден, зависимост. Ето ги тук, секунда, всичките ботове. Сега, ако си с 1000, да, по-дълго ще е заключен капитал, но пък и виждаш процента е вече от 1,7 до 2,1. Тоест, той е с 0,2 над горната граница тук. Отново ти връща, възстановява ти депозита, работи само от понеделник до събота, а неделя има профилактика компанията, така че ако стартирате някой път бот в неделя, да не се чуете, що в понеделник нямате статистика. Той ще тръгне понеделник, ще трейда и чак вторник ще видите какво се е случило за понеделник. Сряда ще видите какво се е случило за вторник. Винаги един ден назад са. Да, това го разбрах. Добре, Да. благодаря. Благодаря, Друго но нещо? друг въпрос. Бота сам си работи. Ти Да, като го пуснеш днеска, примерно да речем в 10 часа сутринта, като го пуснеш, той сам си генерира парите да, и ти на следващия ден той сам си прави сделките, сам прави всичко. да.
Да, това исках да разбера. От понеделник до Добре. събота, защото неделя има профилактика и не трейдва, следователно нямаме начисления в неделя. Да, добре, Тоест благодаря тези много. 10 дена стават 12, защото от тези 10 дена има все някъде една или две недели, където той не трейдва, затова периода се удължава. Нали, те са 10 работни дни, в които той ги брои понеделник, събота за него са му работни и като добавиш една-две недели, стават, да кажем, 12 дена календарни и след това ти освобождава парите. Да. Да. Добре, мерси. Но друго, като депозирам $100 сега, в началото, по колко долу-горе генерира да ме покажеш пък? Да, секунда. Значи, ето, примерно, моя е трябвало да генерира, съм получил 13,38 за $100 за 12 дена. Ето ми го. Активирал Разбрах. съм от 14 до Разбрах. 26. Да. Да, но де-факто то ти смята приблизително дневната и общата печалба приблизително. Трябвало да я даде 13,5. То затова казва 1,2 до 1,5, но реално Да. съм получил тези. Но това не значи, че следващия цикъл от 12 дена пазара няма да е по-така динамичен да се движи. Аз няма да генерирам дори 13,6, защото ако умножим 12 по 1,5% идва според мен повече от тази сума тук долу. Така че Разбрах. нещата са от до. Те не са. Ето тук е най-интересният момент, който ми се е занимавал с търговия. Има някои прости скамове, които ти казват, давам ти примерно 2% на ден. Няма такова понятие 2% доходност. Ден с ден не си прилича, седмица и месец. Аз даже мога след малко да отворя и графика да покажа. Тоест, това е като представи си сейми сега жито и вадим примерно 80 кг, не знам колко е, от дека. Обаче тази година е супер реколта, вадим 100, другата е суша, има гризачи и така нататък, вадим 40, примерно. И някой да ти каже, пич, дай да сейми в моята нива жито, дай пари, аз ще ти давам процент от печалата и всяка година ние ще правим 80 кг. Няма такъв филм в света, нещо да е фиксирано. То дори прогнозата за времето уж ще вали, но понякога не вали, друг пък а, не се очаква да вали, изведнъж за един час завалява. Така че Да, да. нещата в света са на приливи и отливи, на цикли и така, ако човек ги познава, не се притеснява. Ако не ги познава тези неща, почва да си мисли някакви неща, да си фантазира от тук, от там, може би, и накрая се обърква и така. Няма реална преценка върху конкретната ситуация. Ето, даже аз искам да пусна, вие си мислете следващ въпрос, само искам да ви покажа нещо. Даже на биткоин ще пусна. Потвърдете екрана, виждате ли го? Защото това е нов таб. Да, вижда се. Ето, сега ще ви покажа само. Даже можем и за една година, Да, само да вижда. ви покажа за какво става на въпрос. Всеки, който поне малко е трейдвал, може да го потвърдим, да не стане, че аз казвам едни неща, които те са, видите ли. Само, че искам някъде, дет не съм драскал, али ей тук ще разгледаме. Примерно, ей тук е било, това е ето горе, М, месечна графика на биткоин срещу долар. Това е било много назад, 1 април 20-та година. Виждате ли тази свещ, зелената? Тук цената е тръгнала от 6000, това беше краша де-факто на COVID. Вижте каква игла е станала. Биткоин е бил 3841 последно март. Той COVID да почна в февруари. И вижте сега как е тръгнал от 6400 до 8. Да кажем, това са 4000 грубо. Сега няма да го смятам с точност до долу. Обаче тази свещ, сега ще ви ги увелича малко, да ги виждате. Виждате ли тази свеж? Добре. Това е април. Това пък е май. Пак същата година, май 20-та. Обаче виждате ли тази малка свеж колко е? Тази свеж колко по-малка е от другата, може би два пъти. И затова от 8000 той едва е отишъл 9-10. Тоест, в първия случай скача 4000, втория скача 2000, тук дори има едно скачане и падане. След това и с това вижте пък следващите какви стават. Тук има една, която е от 13700 до 19 800, т.е. 6000. Т.е. вижте, вижте колко много свещи има. Всички ли са големи като аз? Не. Има и червени, има и малки зелени. И обратното, като сега сме в, да кажем, мечия пазар, само малко тук да ги, надявам се да се вижда. Ето, какво е се е случило. Тук имаме август 25-та.
връх. Стигнал е 124 хиляди нещо. И с това обикновено обаче пазара тества някакви нива два пъти и тогава сменя тренда. Двойно дъно, двоен връх. Пада един път и всички влизат на село. И тук има някъде стопове. Голяма събрана ликвидност. Те обаче бутат пазара да оберат и гледат това ниво. То не са пробива, аз съм сложил тази черна линия, то свеща не идва тук някъде горе, нали? Убиват с топовете и вече при формация двоен върх от тази свещ и тази. Какво се случва? Следващата е голямо спадане, защото голям спад, защото тотално обръща тренда. Ето от 111 хиляди се е свинал на 90 хиляди. Това са 20 хиляди долара биткоин е паднал ноември 25. И сега тренда, както виждате, е мече. Има една корекция, колкото да залъжи хората, че тръгва нагоре, нали, биковите и отново спад. Сега пак някаква корекция, нали, сега тук са гледате някакви много фибоначи нива, няма да изпадам, но просто добре е да приемем сега, някои хора ще кажат, ама то това е месец, еди си какво. Добре, е месец е. Айде да видим пък на дневна, дали не се получават някакви такива подобни неща. Защото всяко нещо си има логика. Сега, примерно, тук, вижте за какво става въпрос. Една мъничка свеж, по-голяма, още по-голяма, голяма мъничка, голяма мъничка. Ми зелените, голяма, тук нищо, по-мъничка, средна и така. Има ли ден с ден? Да, понякога може да са, нали, в серия от няколко, където тренда е силен, окей, между тях дори няма една зелена, нали, тренда е силен, но дори тогава почти не са с еднаква дължина, която измерва цената от до, нали, отваряне на цена, затваряне. Ето тук. Ето тренда тук се е качвал. Примерно това е от 5 април 26, да кажем сме вървяли нагоре до тук някъде до 10 май. И след това отново пак тръгваме надолу, защото тази черна линия, която съм си сложил тук е 200 Moving Average. И това показва средната стойност на цената последните 200 дена. Той го смята автоматично, той ти чертай линията, не ти да я смяташ. Така и правилото е, че когато сме под нея, търсим сел, защото пазара пада, а когато е било булран, сега ще ви покажа някъде по-назад, примерно е тук, примерно 25 април, ето вижте цената как е била временно отдолу, пробива над нея, нали? И почва да върви няколко месеца, още стои, пада леко, с това вече е пробива, ретества някакво тук ниво и вече тренда тотално сменя надолу, лека корекция, отново надолу, тук нещо са така, надолу и така нататък. Така че на каквато е графика да ви го пусна на 5 минути, на час, на седмица, на месец, свеж със свеж, ден с ден, диапазон, в който се движи цената. Днеска бини бито ще скочи 20 долара. Аз го наблюдавах това първите няколко дена, като си пуснах бота. Има дни, където бини би скача, пада 30 долара, има дни, където прави и с 300 долара, 8-10 долара. И аз не мога да се съдя, че бота е направил 1,23%. Ами той няма как да си ги измучи от пръстите, да ги нарисува тези проценти, когато пазара не се е движил. Когато е имал 1,44 или 3, окей, той е отворил 6 сделки и байове, и селове, каквото е било там за деня, но той е имал възможност, ето примерно да приемем, че на 1,44 е фанал тази голямата свеж, а на 1,23 е фанал тази мъничката или тази мъничката, или тази най-мъничката. Така че, ако някой ви каже, да, биткоин или какво ще да е Форекс, злато, няма сега да отварям други графики, всеки ден се движи примерно 30 дена подред, само нагоре, само надолу и то с еднакви свещи. Значи, ето това е разликата между скама и истинската търговия, че в Да, търговията има диапазони, има цикли, има нива, има неща. Ден с ден не си прилича, както се казва година с година, нали? Нашата да, приказка. А в скама ти дава 2%. И аз искам някой да извади сделки оттам и да ми каже, аз постигнах 2% на базата това и това търгувах, да ми покаже час. Аз съм достатъчно грамотен да си извадя графиката и да проверя в деня, в часа, дали такава е била цената. Ако той не може да ми го покаже, значи най-вероятно скама съществува докато влизат нови хора и един път изведнъж приключва, защото те вече не могат да изплатят. Защото замислете се, ако ти си на мястото на скамаджията, ти няма да изплатиш всичко на хората обратно и за теб 0 лева, нали? Ти го правиш да вземеш ти нещо от цялата работа. Платил си за този свой. естествено. Е, и това. И, така че, нещо друго, което ми стана интересно в компанията.
Аз винаги всички хора, вижте как мислят и аз даже до момента съм се заблуждавал години. Ние казваме да влезем в първи месец, защото то ще издържи един месец или три да се избиеме. Да, и аз така си мислих, влизах в третия месец за нещастие и на петия месец, на осмия гърмяхме. 5 месеца и край. Обаче това е много грешен подход, защото ти бързаш, да, има шанс да се избиш, обаче компанията не се е доказала. Сега, когато сме 2 години и половина на пазара, наблюдавам следното нещо. Един човек му казваш, много ми е нисък процента, скамовете ми дават повече. Друг човек ти казва, о, това е прекалено голям процент, няма да издържи. Сега аз по чие мнение ще се водя. И следователно, щом компанията може да се изплаща на време парите и да се развива все повече и повече държави, да приемем, че процентите са средни или високи, няма значение. Да кажем, че са средни или високи, ако искате. Как тя го прави? Ако няма търговия, имайте предвид, че 50% от всичко става за нея. Тоест, ако днеска компанията ти заработи образно казано от бота $2, тя дава един на теб, които са тези 1 еди си колко процента и един остава за нея. И моят въпрос е следния. Ако аз съм на мястото на компанията, имам програмисти, роботи и правя всичко, и лидери, които ми промотират бизнеса, аз трябва само го контролирам да работи добре, аз ще си прецакам ли бизнес за милиони? Тоест, представи си, че ти сега вкараш при мен си някакъв едър инвеститор 1 милион и аз ти казвам, аз съм трейдър. Взимам ти 50% такса. Правя ти, примерно, трейдвам ниско рисково, правя ти 20%, $200,000, нали, на 1 милион. Това значи, че 50% за мен е 100 000 и за теб 100. И ти си доволен и аз. Така че какъв е интереса на компанията да наскамне, когато тя печели луди пари? Ако ние сме собственици на компанията, всеки един от вас има такъв бизнес, ще го затвори ли след 1-2 години или ще го развива повече време? Според зависи. Много. Да, ще използвам пак жаргон, според зависи, ако си се лоял и имаш вече 10 милиона, ще кажеш, аз сега тук ще си отида на Бали, ще си лежа на един остров, майната му на бизнеса, ще го продадеш, ще го затвориш. Обаче, ако си млад, сериозен, Няма предвид това. а Няма какво? предвид това. Според зависи а, дали се развива самата компания, защото правиш да я развиваш, обаче хората влизат, отказват се и ти нямаш друг вариант. Само Добре, вариант. отказват се хора с $100, защото ги е много страх. Аз оня ден дадох пример в групата, някакво знаменци, сега кувет ли е, какво е, не знам целия свят. Някой си, и даже бяха с техните иероглифи арабските написано, не можах да видя withdraw, дневен. Ориентирах се горе-долу по моите данни. Да, да, Някой вкара да. $82,000, мисля в USDC. Как човекът не търпее, нали, той може и да търпее 60 дена, е сигурен, че ще ги изби, плюс ще ги удвои, т.е. той ще вземе 160 и нещо, даже дали не бяха 180 хиляди, а ние за 12 дена $100 търпеем все едно са 1 милион долара. Това не ми се навързва в цялата нашата българска психология. Ами, вися човек, как да ти обясня? Защото много хора нямат доверие на такива работи. Добре, да си представим, че ти си този човек, нека сега аз да ти насочвам съзнанието за въпроси, ти да ми отговаряш това, което мислят хората или както ти. Добре, приемаме, че ти нямаш доверие. Добре, каква е другата твоя алтернатива? Имаш ли Другата собствен му, бизнес? Имаш ли апартамент под найем? Очакваш ли повишение на заплатата? Смяташ ли да емигрираш в чужбина да получиш по-голяма заплата? Какво друго би направил? Абстрахираме се от Бил Айс в момента. да, Какво да, ти да. би направил? Ами, не знам. В този вариант не мога да Нали, да разчиташ. отворим Не ни мога да. големи скоби, оставяме даже на страна и стартовия капитал. Кай, все едно имаш с приятел 50 хиляди лева, правите там едни дюнери, ти ги въртиш, даваш процент печал, ясна работа. Говорим, абстрахираме се примерно дори от стартове, просто от към времеви диапазон. Тук всичко е автоматично. Ако ще е да отидеш и 3 месеца в чужбина и се забравиш за този профил, ще влезеш $100 ще чака, че се ги стееш. Обаче всеки един бизнес, който стартираш физически, или дори онлайн да продаваш козметика, парфюми, тениски, това изисква
много пари, не се знае дали няма да фалираш в реклама в Фейсбук, ти не разбираш, трябва да платиш на агенции, това Да. учене, пробване, много, много, много пари. Това, че имаш нещо, което може да го пипнеш ръцете, ето, замислете се. Ето дал най-простия пример от друг познат. Имал дискотека, много хубаво. До нея се появява след 2-3 години друга дискотека, хората обичат нещо много различно, ти имаш твоята дискотека, да кажем редовни клиенти. Обаче минават 10 години, ти трябва да смениш тук там някой столче или на цяло интериора, нещо друго и така нататък. И ти не може ли да вкараш ни пари в един бизнес и само да си дърпаш, без да гледаш на къде се развива, без да смяташ тези амортизации и така нататък. И най-другия пример, който е, дори да не си теглил кредит, имаш един бизнес, идва ковидчето, бам, нямаш фитнес, бам, имаш тези ограничения ресторант, нямаш кафене. Еми ти ако си в тези сектори, уволняваш работници и разпродаваш каквото имаш и това е положението. Просто когато мине време, хората имат такава способност да забравят и доброто и лошото. Но би трябвало някои неща да са ни обицанали на ухото и да ги помним цял живот, защото така казват на английски, историята се повтаря. Често се Да, повтаря. да. Може да има лека разлика. Може би този път няма да е финансова криза, ще е война или ще е нещо си друго си там, но общия финалния резултат е, че някой от някъде трябва да вземе ини пари и ето, отворете сега за ето едно домашно, отворете в Google след края на зума и си пишете 20-та кризата и всяка една друга криза. Забелязвате ли, даже по новините те го казват и не са крият. Всяка голяма криза милионерите и милиардерите скачат. Защо ни Да. обедняваме, те скачат? Защото те имат много капитал. Ето аз какво се замислих. Конкретен пример, ако имах примерно 100 000 лева, тогава 20-та. Купувал съм си маски лично на 20 стотинки. Като стана COVID-а, изведнъж 1 лев, и ми казваха, повече от 3 човек може, не може така ли, аз трябва да се заразявам. Или трябва да съм виновен, защото някой от Китай не може. Замислете се хората, които се усетиха и вкараха няколко контейнера, как направиха 500% на бързо. Купуваш маски, няма да говорим колко боя, за 100 000, продаваш ги, до сега са били 20 стотинки, продаваш на левче, даже лев 50 бяха стигнали, те са еднодневките маски, не платнени, Да, да. правиш на бързо едни Абсолютно. 500 000, ти си 400 000 напред. Ти си се изкарал за 1-2 години пари и си култураш. То се някога, всяко нали, чудо за 3 дена. COVID да се отшумя и вече никой не говори много за него. И тези Абсолютно. 400 000, като дойде следващата възможност, ти влизаш. Тоест, ние до някъде, като правим тези бизнеси, ние си тренираме съзнанието да разпознаваме възможности. Защото сега, като питаш всеки втори човек и той ти казва, какво ще инвестирам в имоти. Да, ама имот е 100 000 евро. Имаш ли ги? Не. Трябва да почнеш с нещо по. Или как да запазя стоеността нали, това го знаем от едно веби хиляди години доказано, злато. Добре, всички купуваме злато, да, ама златото, ако отворя графиката, стигна 4,500 и сега е надолу. Тоест ти вече си на загуба, ако си го купил. Плюс и златото запазва от инфлация, но то не ти носи доходност. То не е апартамент да го пуснеш по найем да вземе всеки. Ти трябва да купиш злато на 1000-2000, да го изчакаш, да го продадеш по-късно и приключва всичко. Взимаш си парите обратно и трябва да мислиш какво да ги правиш. Това не е акции, Да. не е крипто, не е нещо друго, робот да ти носи всеки месец. То е просто инфлацията, като ги изяжда и то се качва по време на кризи особено, да не станат твоите 100 000 лева 80 000 и по Да. някакъв начин да се измъкнеш от ситуацията. Но той не ти генерира, то ти генерира печалба от разликата в курса, но не ти генерира ежедневна печалба. Тоест ти нямаш дюнери, които продаваш 100 дюнера днес и си знаеш, печеля си еди си колко. Така е, така е. Но благодаря се пак. Много искам и Може друго да да те поговорим кажа. за книги, които трябва да се четат. Богат татко Бенето. Почти всеки е чел и се Мгм. смеят. Ха-ха-ха, аз я знам. Добре, ти я знаеш, ама не я прилагаш, човек. Може би се е забрал, прочети я пак. И много други Най-вероятно. неща. Добре, друго искам да те питам. Сега, Да, примерно, аз влизам утре. Евентуално, да кажем, да речем след една-две седмици, вкарам, а, да кажем, един-двама човека при мене, двама-трима, един тим да да, станем. Пак се да. взима, пак взима дивиденти от него.
И какво ще акцептирам, забрах, изключих. Въобще, Всеки път, когато казваш човек взимаш, всеки път, когато му изтече бота и той стартира на ново, примерно след тези 12 долара, защото масово хората са между 100 и 1000 долара, по-рядко с 5-10 хиляди и така нататък. мгм, Когато той се рестартира бота, може да си е дръпнал печалата, както в случая при мен е 13 долара и пуска нови 100, нали, да работи бота, защото това е минимум. Ти пак си да, взимаш 6 долара, които са тъпа, да. Сега кажеш, 6 долара, тук е един дюнер. Да, ама като ти станат 3-5 човека, не е като един или нула. И като минат един-два месеца, ти разбираш, че вместо да вадиш постоянно пари от твоя джоб, или докато извадиш, примерно вземеш заплата, може да използваш тези, като ти стече твоя бот, просто като едно екстра гориво, да разпаля още повече огъня. да. Чакай, ама сега искам друго да те питам, че не можах точно да схвана. Ти като си купиш този бот за 100 долара, той Да, въжи 12 дена, така ли? да, точно така. Добре, след тези 12 дена трябва да си купиш пак нов, така ли? Или Да, той те ти ги продължава да се връщат, работи? виж сега, тук от 1,68 ще стане 101,68, нали така? Да, И пак натискаш бот, когато имаш сумата, тук ти светва зелено, отключване, да, и през натискаш. 12 дена си го купуваш. Да, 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 разбрах. Добре, благодаря. това е. Добре. Я да видя само Ами, чата някой какво е писал. В моя ресторант по времето на COVID държахме персонал, за да не губим кадри. Той Валерио пише. Веднъж фалирахме, че плащаме заплати и няма работа и още веднъж, че преди това имахме стотици хиляди в оборудване. Така, ето, примери от реалния живот. Аз да, пък мога да ви кажа какво правих по времето на COVID. Не са тотално подадох на масовата психоза, че ще се зарази и ще умре едва ли не. Човешкото тяло не е толкова сложно, просто устроено. И тогава си правих тези проекти. И на всеки 3 дена слагам маската, все пак се пазя. Отивам, пазарувам си, имах си даже една вкъщи пекарна, правих си собствен хляб с мляко, сухо мляко, брашно, нали? Да не ям разни 1000 вида ета в хлябовете, всички знаете какви бокуци слагат. И си правих проектите и въобще не ми дремеше кой го съкръщават, кой го карат да си би инжекции, кой го му пъхат неща в носа, кой какво си прави. Аз имам там си някакъв екип, някакъв проект и все едно съм си самостоятелна бойна единица, изолиран от този свят. Да, беше ми неприятно, като седя в морската градина, някои магони и полицаи и някакви такива, но знаех къде да ходя и пак се излизах. И си спортувах, просто гледах да не съм на такива места, където има прекалено много хора и полицаи, за да стават проблеми. Ходих си на някакви по-тихи такива квартални градинки, училища и така нататък. Или да. може да излезеш в гората. Сега като учиш в гората, кой ще претърси цялата гора да види точно теб? Никой. Така че има варианти да прескочим всяка една криза, но ще използвам термина на докторите. Профилактиката винаги е по-добра от самото лечение. Дайте да правим сега пари. Ако не сега юли-август, окей, световно плажове. Окей, това ще свърши обаче. И то много скоро. Септември, октомври, ноември да натиснем, защото сега ще ви кажа нещо друго много интересно. Мисля, че 99% с това нещо ще се съгласите от вашия живот и а, вашия растеж зависи и от ритъма на вашите партньори. Нали така? Така, какво става в септември? Дай ще купим на децата учебници, дърва за зимата. Добре. Развиваме октомври-ноември. Почва декември. Мога да се фана всеки един на бас, който иска, че масово е отговор. О, не мога, купувам подаръци, ще празнувам, ще ходя в чужбина, не знам си какво, нали, екскурзия за нова година. Така, декември е мъртъв месец, януари му звъниш 5 януари, примерно честита нова година, те. О, чакай, охарчих съм много, чакай януари да взема заплата края, ако евентуално спести нещо, ако не ще остане в февруари. Тоест, 2 месеца са мъртви, декември, януари. Лятото са може би юни, юли, август. Чакай сега отивам на плаж, тук съм си ни 1000 лева, детето да му купя сладолет, знаеш как е малко джуна, всеки трябва да спусне. И Мгм. реално ти от 12 месеца имаш 4-5 мъртви, т.е. ти 7 месеца може да си развиваш бизнеса. В другото ти получаваш не, което не е лъжа, основателен отговор не е, че просто искат да спорят с тебе, че това е пирамида и така нататък, но просто хората вече си имат някакви планове или пък портфела е станял до толкова, че не могат да си го позволят.
Ами, добре. Благодаря ти много за цялата информация и за отделеното време. Моля. Казах, че си Нещо от друго. Варна. Да, Ами, може ли ще си оговорим някоя среща и да се видим? И аз съм от Варна. идеално. Ами ние сме тук, моя приятел Васко, Симо и той е от Варна тук на Зума. И още няколко. Боян е от Варна, но той сега не присъства ми се на вебинара. Не знам да не бъркам. И да, реално, между другото, знаете ли кой е парадокса? Всичките тези години аз съм имал 5 контакта в Варна. Уж ми е родния град, уж знам половината град, Децек. А всички останали хора са били 95% от почти навсякъде, нали, Видин, Перник, Да, да. от всяка. Остете България. Колко още от тях са Германия, Гърция, Италия, Испания, българи и къде ли още не. Мгм. Така че можем да работим само с българи, може да работим с българи в чужбина. Ето те сега се прибират Да, в да, да. чужбина, те имат малко по-добри финансови възможности от нас. Може да работим, който знае английски, френски, руски, немски, испански с някакви други контакти. Примерно живял си ти преди 10 години в Испания и знаеш там двама-трима испанци, що пък да не им кажеш? Когато ти знаеш езика, Естествено. това е плюс. Аз като ти да какво ще им кажа, Буенос ночес и Вамос, вамос и съм до там. Те като ме питат нещо, край, мача приключва. Аз само на английски Да, работя. да. Ами, добре, благодаря много. Чуваме се пак и ще поддържаме Да, и в връзка. Телеграм ще се разменим телефон личен и ще си оговорим някаква среща. Да. Може даже е така 5 човека от Варна със съвем да стане. Нали, да спестим време, да стане една така по-интересна среща. И зимата, като така правих старите партньори от Варна, се събирахме до даже 10, но говори с на другите хора, техните Да. приятели, нали? Се събирахме в кафене всяка събота неделя и си говорихме за проекти, за книги, за фитнес и за Абсолютно. много други неща. Съгласен съм. Добре. Да. Поддържаме Така, връзка. поддържаме връзка. Добре. Да. Някой друг. Някой друг, ако иска да се включва, заповядайте. Емил Иванов, А13 Богомил, Галя Хитова, моя спонсор в проекта, а, Тунчер, Ибрям, а, Ади Валери, знам така. Симо, ето Симо е от Варна, с него ще се видим. Давайте, задавайте, няма глупави въпроси. Има твърде много така богат избор компанията. Аз все още също научавам някои нови неща. Ето, примерно, ето сега ще ви покажа само секунда. До оня ден не бях се усетил, ето имам тук една малка комисиона. Един човек завъртя, един човек от Индия, партньор на моя партньорка, която е живяла в чужбина. Първо пусна $100 в USDT, обаче сито и тя му каза нещо и той реши, че пък ще пусне биткоин бот. И аз си казах сега, даже ви го написах в групата, не можем ли да си пуснем ние един-два бота? Единият с биткоин го забравяме до декември 29-та, пълен е инвест, $100 къде не сме ги дали, деца вика, ако толкова много, нали, го смятаме за сериозна сума. И просто следим кога, нали аз не казвам, че точно декември, може да е октомври 29-та, да свърши цикъла, тогава продаваме всичкия биткоин или си оставяме част от него за в бъдеще, продаваме по-голямата част, поне аз така ще направя, включваме всичко в USDT, една година 2300 е мечи пазар, както сега е 25-та, пада, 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 пада и на следващото дъно, което ще е по-високо от сегашното, примерно ще е вече 50, 60, 70, 80 хиляди. Като видим следващото дъно, да кажем 2,31, преди да дойде 32 следващия халвинг, ние си пускаме, отново минаваме в биткоин, за да може от дъното към 33-та, някъде 32-33-та, 2 години отново да трупаме биткоин. Защото имайте преди той, искаме, не искаме, участваме, не участваме, ще се стигне 200, 500 и 1 милион. Някъде може би 36-та ще е 1 милион. Защото ето сега се включват японското правителство, пенсионните фондове купуват хедж фондове, всяко и всяко. Защото пак да сравним качеството на биткоин. Той скача, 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 да, има сериозни корекции, но продължава да скача и прави хиляди проценти. Ако ти си един менеджер на хедж фонд и въртиш милиарди, те ти ги дават, те ги разпределят между някого, първо ти отговаряш за 1 милиард и ти трябва да ги разпределиш някъде си, трябва в няколко сектора, за да
направиш за фонда 20%, за инвеститора 10%. Него не го интересува колко правиш. Все пак те ти плащат заплата. И ти ако виждаш, че златото скача примерно 5% на година, от какъв зор ще държиш парите всичките в златото, като може да са 10% в биткоин, който е скочил 20%, акции, които са скочили 5, 10, 20, малко злато, нали, може да си направиш едно портфолио, както и банките и те правят така. Даже ми е много странно как швейцарски банки, какви ли не, миналата година мисля, явно заради тези войни и инфлации, как така реализираха минус, примерно, а, 1, 2, 3 милиарда или пък 300 милиона загуби. Представете си, това всъщност може да го зададете на въпрос на трейдър. Някой казва, Остейм, аз сега се уча да трейдвам. Добре. Значи, ти мислиш, че с твоите $100, $1000 знаеш повече за пазара, ще направиш повече от професионалисти, които 20-30 години въртят, са минали милиарди през ръцете и ми излизат с 350 милиона загуба. И не знам кой покрива тази загуба, между другото. Дали е правителството, дали е някой друг. Ама определено с това им натягат гайките и им казват как така ти 15 години печели и може и да го уволнят. Знам ли какво се случва? Защото те трябва да изплатят върху този 1 милиард 100 милиона на инвеститора. Примерно. Обаче те не правят 100 милиона, а те влизат в минус 300 или 500 милиона загуба. И те трябва да бъкнат от техните резерви, от техния джоб. Представете си, ще ви слагате един флок 1% на година. Примерно е толкова. Да, част от парите идват от мене, защото и аз слагам един флок и други хора теглят кредити. От кредитите те ги отпускат на друг човек, примерно за жилище или нещо за бизнес, 5%, банката задържа някакви и на вас плаща един лихва. Тоест тя винаги е на плюс. Така, някой друг да пита нещо, защото да минем към играта, ако искате. Аз имам тук поне 4-5 минути да веда всичките тези имена и да изтегля томболата. И последно, може би, заключение аз да кажа, а, успеха идва с фокус. Да, знам, не ми е приятно и на мене, като стана да нямам комисион на това, онова. И така се създава едно чувство, че примерно стоим и нищо не правим. Да, ама пък има други дни, където идват 5-10 на куп. Ти като си изградиш партньорска мрежа, няма проблеми. Тоест, по-добре е чакай, по-скоро работи, изчакай дните търпеливо, които няма нищо, но си стой тук. Защото ако кажеш, аз изкарах от тук $50, дай сега ще ги вкарам на друго място, на трето, пето, десето, и то какво става от пълно в празно. Таман се изкара от някъде пари и си ги загубил по левашкия начин, който вече си го правил в миналото и знаеш, че така се получава. За сега за хора, които нямат опит, окей. Обаче ние, които сме губили 2, 3, 5 пъти, аз сега да се изкарам от тук и да ги вкарам в 2, 3, 5, 10 на ден и разни и такива неща, няма как да стане. И да ми се съди някой, че ма кани и аз не отивам, парите са си мои, моя план си е моя план, моите си цели са си мои, и аз си ги следвам като една права линия. Няма ляв завой, няма десен, няма и назад. Една права линия напред. Не е важна скоростта, всяка крачка е важна, последствие скоростта се вдига. Колкото повече. Все едно колело завърташ един-два пъти педалите, ама като ги въртиш постоянно, дигаш висока скорост. Нали? Не е като самото начало, като завъртиш един-два пъти, докато тръгнеш. И тук, или колата. Натискаш първа скорост, дигаш 20-30, ама не може на първа да дигнеш 150, нали така? Трябва да минеш през втора, през трета, през четвърта, през пета, през шеста. И всичкото това време, всичкото това нещо отнема време. Дори на Теслите и на Фераритата от 0 до 100 е 2,2 секунди. Не е така. Натискаш и хоп, веднага се е случило. Дайте си време, дайте си шанс, проучвайте се, изучавайте, питайте други хора, идвайте си на зумове. Ето сега имам вече меню на български, защото преди беше момент да погледна на английски, нямаше и руски, испански. Колко човека знаят сега испански, португалски, френски, немски, италиански, тук е тайландски, вьетнамски, индийски.
ирански, чешки, ето руски, полски, филипински, монголски, тук е литовски. Това е една малка държава, която между другото сега развива и добър екип. Те са много мъни. Там са Литва, Латвия, Естония, Балтийските държави. Те са само 2,5 милиона. Вие представете ли са? Те са 2-3 пъти по-малки от нас като територия, като население. Обаче, насякъде като е криза и всеки има нужда от пари, хората почват и ето, имаш някаква жена ли, не можах да разбера по името да се ориентирам, се радва. Най-после събрах да стартирам 1000 болт. Или направих еди си колко оборот от екипа или изтеглих. Те се радват хората на малките проценти, на малките успехи. 200 долара изтеглил, 100 долара изтеглил. Това е. Те след време ще дойдат и другите 500, 1000 и така нататък. Аз съм бил в проекти, където на времето от бинарна структура, ако знаете как се изгражда, силен и слаб крак, аз съм стигал, нали, естествено не от първи ден, след 2-3 месеца, до комисионна 600 долара на ден, което по едно 6 стан колко, това е, аз ставам и съм си изпил кафета, нали, буквално го преразказвам, търкам очите, викам, откъде дойдоха. Помислих си, че голям инвеститор е вкарал пари, примерно 10% първи. И в един момент ловя след това, вече минават 5 минути, мозъка ме е загрял и гледам, затворен цикъл, от тук намалял едната сума, другата се занулила, всеки път като стоиш единия как ти остава 0, в другата твоя спонсор нарежда 1000 човека и те един продукт целия свят, а ти стоиш само слабия си крак. И става на 0, освояш 600 долара, хората не са станали днеска, говорим даже преди COVID, мисля, че беше това 18-19, хората днеска не са искали 50 лева, защото ти трябва да отидеш най-малкото билет, кола, да си купиш закуска, цигари, това, онова и на всичко отгоре ще ти ги дадат в края на месеца. Те не са искали 40-50 лева, ако изобщо надника е бил тогава тези години, толкова, не си спомням. Аз там имам 1000 лева. От тук нататък, ако някой каже, че MLM и пасивния доход, след като вече ще го изградил, нали, искам дебело да го подчертая, не ти дава свобода, не знам, просто понякога са числа срещу числа. Колко вадиш? 1000 евро, примерно на месец. Ти колко вадиш? 10 000. Кой кого трябва да послуша в случая? Явно този, който вади 10 000, знае повече от теб и поради някаква причина. Сега говорим конкретно за проекти. Не говоря всички да станем IT, за да спечелим много пари или да отидем в чужбина и така нататък. Което пак са си някакви там знания и умения. Тоест няма да стартираме от нулата или да работим нещо, което ни е приятно, за да постигнем. Защото има и втори вариант. Има много хора, съм забелязал и в миналото, не искат да изграждат структура. Добре, обаче пича влиза с 10 000 и си печели много добре. Защо той трябва да се свържи с някой? Като искаш, се свържи, като не, не. Той за всеки влак си има пътници. И ни изграждат големи екипи, други средни, други малки, трети ни изграждат, четвърти пък са само инвеститори, някои са малки инвеститори, други средни, други големи. Ако може така да ги карам в такива категории, това е за мене. И другите са лидерите, които пък постигат най-големите успехи, защото познават други лидери, изграждат структури по 2, 3, 5 хиляди, нали, общо всички линии човека, което отнема поне една година. И така. Мисля, че за всеки го има по нещо. И една приказка последна ще кажа, че човек успява толкова, колкото иска да успее. Тоест, ако ти кажеш, аз на всяка цена ще имам 10 човека екип, може да мине половин месец, може да минат 2-3, няма значение. При всеки човек е различно, ти ще го направиш. Обаче, ако ти тръгнеш с мисълта, не вярвам, че аз ще имам 10 човека, най-вероятно така ще се случи. Почвам да попълвам имената, слушам въпроси, няма проблем да прекъсна. Само секунда. Може ли някой да включи микрофона и да ги види, да ми ги диктува, че е по-лесно, отколкото аз да превключвам постоянно между зума и между това? Валери, тук ли си? Ало. Да, така съм там, като мен много хубаво. Какво казваш? Шумно е при тебе, между другото. Много е шумно, нека някой друг да си удари на рано. Някой друг микрофон. И аз пречи останалите хора микрофона, които са отворили. Така. Добре, благодаря. Сега слушам. Кой е първи?
Ало. Аз, от Максим. Добре. Я направо всеки да си каже името, да изчака другия. Даниел. Момент. Само да приключа, ще ви казвам. Така, Даниел. Да, следващ. Чакай, искаш ли да се опитам да ти ги диктувам аз? Чуваш ли ме добре? Много добре. Тебе е най-силното чум от всички, не знам. Симеон, как се обадите? Симеон, как? Нищо, то няма друг Симеон. Добре, после? Така, Галя Хитова, Да, момент. Галя, тя е една, добре, окей. да. Honor 400 Smart, Honor Smart 400, добре. така, Пламен Иванов, Пламен Иванов, да. А13 на Богомил, А, направо Богомил пиша. да. Богомил, така, да. Емил Иванов, Емил Иванов и той ми се един, така. Елена Банова, Да. Миро, Мил, да. чакай, май видях тук един друг Николай. Николай, Николай, това не съм аз съм Николай Николаев. да, Пишем Николай, само Николай. Да, само да. Николай. Да. После? А, тук къде сте? Къде? Пламен Иванов, казах ли ти го? Да. Добре. Мил Николай. Там сме. Да, Плевен, Плевен. Да. Рени Иванова, Чакай. Ама тук не става ли едно дублиране? Има Ирена и Банова, Рени Иванова. Това не е ли едно и също лице? не, различни хора са. Добре. Различни сме. Добре, явно сте Дашки, окей. Добре. Да. После Така, Тунчер и Ебрям. само първо пише за по-бързо. Тунчер. Добре. После Валери, Валери, да. Яна, Да. Озумаки Симон, не знам дали го написал, Писахме май го не в го написал. началото, да. И после? Ами, той са на мен, той ми излезе само. Добре, 17 човека. чакайте сега, аз ще превключа тук на зума и ще ги издиктувам. Вие само се обадете, ако не си чуете името. Николай Първе съм аз, Галя Хитова, А13 Богомил, Емил Иванов, Хонор 400 Смарт, Ирена Банова, Миро Николай, Пламен Иванов, Плевен, Рени Иванова, Симеон Георгиев, Тунчер, Озумаки Симо, Валери и Яна. Мисля, че сме това. Да, всички те са той. Да. Еми, натискам го и успех. Така. Ето, пускаме го сега и то ще изпише победител. Емил Иванов. Congratulations! Поздравление! Ами да се свържи с мене в края на зума, ще му дам контакт на Никола да пише и да предполагам, ще му иска USDT адреса, DEP20. Регистриране е този човек да си включи микрофона в компанията, защото по принцип там Да, в да, DEP... да, да. Да. Включен. З- Значи, направо влизаш тук в зареждане, нали, депозит, виждаш, примерно, да кажем, на тета, цъкаш бепа, изписва ти, нали, адреса и му пращаш, първо копираш, нали, този адрес, че пращаш го и може един скриншот за всеки случай на цялата тази страница, тук с QR кода и така нататък. И това е. Да, да, мерси. Да вземем, даже, дай аз да не забравя после, защото като свърши зума, даже и сега ще му напиша аз. А, Емил, как беше? Иванов? Да, добре. Даже и на български ще му го напиша. Емил. И после ще му пиша, като свършим. Секунда, че нещо не виждам тук заради зума. Емил Ива. Да. Добре. Ами, всеки да си начерта един план, да не се притеснява. Не е нужно да се състезава някой с мен, с Валер или с който ще да е друг. Може да се състезава със себе си. Да е по-добър от днеска всеки следващ ден. Сега, когато
скоростта спадне, да не се отчаива, че 2-3 дена нищо не се е случило. Ще дойдат дни, в които пък скоростта се дига рязко и все едно нещата идват с една добра скорост, така да го кажем. Благодаря за представянето. Моля. Нещо друго, финални думи от някого? Въпрос? Мисля, че тези въпроси, които ти зададах аз, бяха достатъчно и черпателни за всички, и за мен и така. Да. Вижте, последно да кажа, всъщност това, което съм си коментирал с Валери, че един момент, когато той качи още рангове, и аз, и още някой, нали, а, няма значение кой е, ние се доближаваме все по-близо и близо до, примерно, до този топ лидер Бонучи и други хора. Изобщо самата компания почва да ни пише. Доколкото знам сега, Валерий ще ти каже следващите дни, нека да се прибере и да мисля, че е пратил запитване, ако знае сега да каже. Ще има, може би, някакви инициативи, в които да организираме мероприятия, в смисъл компанията да ги е спонсорирала. Това, че той има идея да направи пълно шумен на Добрич, Варна и Бургас семинари, както ние сме си събития на живо, както ние сме си коментирали с него, това си е негова инициатива. И отделно по-нататък, вече не знам при какъв ранг, може би доста по-висок, може да се отвори някакво представителство в някакъв град, да има офис, който е брандиран с името на компанията и така нататък. И вече, когато това нещо го показваме като снимки, като видеа, хората минават от улицата, влязат случайно да е какво е той и така от останалостта нещата тръгват по-бързо, не само по социалните платформи реклама, така че мисля, че нашата репутация ще се изгражда и ще доверието на хората в нас ще расте. Това искам да кажа. Доверието ще изчезнат всякакви съмнения относно дали сме легитимни, дали не, колко време ще сме на пазара и такива истории. В Лагос имаш на 4 юли огромно събитие. В групата го има клипчето, мога да го пусна като свършим. А, мисля, че това е бивша тяхна столица, един от огромните градове в Нигерия. Имаше си това забравих вече дали беше в Индонезия. Абе, в рамките на или Филипини, не, в рамките на една седмица беше две държави. Така че ако човек има партньор от чужбина, в този случай говорим за Нигерия, не знам дали знаете, но това не е от едно време ученици, дет съм чел там 120 нещо такова. Наскоро влиза в Google и мисля, че питах един познат. Те са 200 милиона държава. От 200 милиона, ако не можем да си намерим един партньор и един лидер, нали, тук в България е малко по-трудно, защото сме малко на брой, но там вие си представите един човек да влезе и да изгради 1000 човека екип в рамките на една година, за какво става въпрос. Първо, той ще е супер доволен и екипа му, второ, и вижте качите доста рангови, може би поне до средата на а, партньорската програма. Да приключваме ли вече? Какво? Има ли някой последни думи да каже? И аз лично ще спра тук, ще изляза и предполагам и вие и така. Вече следващия зум ще има в групата информация, кога ще, предполагам Валерий ще го води. И това е. Канете хора на зумовете, защото едно е да гледа някой запис, ще каже, ами аз тук нямам 50 минути, 1 час да гледам. Друго е да стои да слуша и накрая, като всеки почти един от вас, да се зададе конкретните въпроси. Ало, чувате ли ме? Никой нищо не казва. Да, чуваш се, чуваш. Да, Добре. благодариме. Много полезно Добре, лека изчерпателно. вечер ви желая, Всичко добро. успех и гледаме Лека. дългосрочно, защото не се знае какви кризи и неща са ни подготвени. Нека ни да сме подготвени, пък така или иначе някои неща са в наши ръце, да си развиваме бизнеса, други неща като войни и кризи не са в наши ръце, там се взимат на високо ниво решение, не можем да се противопоставим, но пък може
да се подготвим за бурята и да сме си финансово спокойни, че каквото и да се случи, ще го понесем по-лесно. Пък другите хора, които не правят нищо или не са научили за компанията, или имат бизнес, който може да фалира, или всякакви такива ситуации, просто не знам те как ги виждат нещата, даже въобще или дали се мислят на тази тема. Според мен сега всеки гледа световното, прави барбекюта, ходи напред-назад и ще бъде в един момент, нали, не искам да съм лош пророк, просто неприятно изненадан. Дано да не е така, но дори да няма криза сега 28-29, все някога ще има. Разбирате ли, 2008 имаше, 20-та COVID, все някога пак ще дойде. Дали ще е между 10 години една от друга, дали ще са 12, дали 5, това няма никакво значение. Това Ами просто добре, благодаря за цялата информация и приятна вечер желая и поддържаме връзка. Да, лека вечер, чао, чао. Лека. Вечер, Чао, Ники. чао. Лека. Лека. Лека вечер.